Уважаеми зрители, имам изключително удоволствие да ви представим Златко Захаров. Известен царебровски спортист, спортен педагог и също така много добър акордеонист, който живее в Дания. Добре им дошли. Добре заварил. Ето, вие сте тук в Цареброд тези дни и това бе добър повод да бъдете гости в нашето предаване с вас. Музикален албум, подготвен на момента в София и България. За какво става дума да започнем от албума, от музиката? Ами вижте какво, това са моите така мечти от малък, да направя някакъв собствен запис на това, което го харесвам. И това е акордеона. Защото аз почнах като малък да свира. Акордеон бях едва ли 7-8 години. Баща ми показа, той ми върза пръст и от тогава любовта не прекъсва. Така започна, нали? Именно така започва. След това вече работя с хора така по-известни в сферата, бранша, сферата на музиката и в акордеона по-точно. И тук при нас, в Сърбия, е също така и в България. Някойшен член на ансамбъла Нощна магия, или така? Да, така беше. Свирихме заедно много години. Сега в момента? Сега в момента не свира никъде професионално, не се занимава с това, но пък още по-хубаво, че се занимавам с работи, с които съм... Всъщност занимавам се с това, в спорта съм. Тук трябваше да се занимавам, но обстоятелствата бяха такива, не можеше. Ще завърнем да се поговорим за самия музикален албум. Златко, защо заминахте за чужбина, по-точно в Дания с семейството си? Това беше преди 7-8 години. Да, това е труден въпрос. Това са Божи пътеки. Това никой не знае кога и къде Господ го изпрати. Някой да ми беше казал 2004 или 2005 година ще заминеш, никога не бих казал да, сигурно ще се случи. Но просто знам хора, които искаха да отидат да заминат, но не им се случи. Ние не искахме да заминахме. Вие сте там със семейството, със съпругата да. Таня, която е лекар, и с двете деца. Да. Успешни деца. Да. Там изследват. Да, двете следват. Висше образование. Дъщеря ми, тя е на фармакология. А сина е, той е на економия и юра и економия. Юридическо-економическа. Економическа, да. Това е от преди 10 години е в нещо ново в света. Където след това имат голяма перспектива тези хора, които свършат такова образование. Всички врати са им отворени. Целия свят. В момента живеете в град Оденсе. Да. Какъв е това град? Цареброд, Оденсе. Има ли нещо? Ими, всекъде се живее. Но много по-различно, отколкото тук. В какво се отличава живота в една такава скандинавска страна? В Дания. Дания. То в скандинавските страни е почти горе-долу да кажа също. Или поне. Приблизително също. Не знам от какво ви интересува по-конкретно. По-спокоен е животът. Живота е по-спокоен, разбира се. Там си работиш работата и много по-уважават те хората в своята област или такъв специалист, просто като нас, мене и съпруга ми. Вече, защото мисля, че тази държава загубва много от хора, които са готови в кадър, свършили. Те получават нещо безплатно, гратис. А пък ние получаваме, ще кажа една такова, един виц. Мујо го пита Хасо, вика, знаеш, каже Болан, коя е разлика измеѓу безплатног и джабе? Каже, не знам. Безплатно сме се школовали, али джаба. Джаба радимо. Това ние се получихме тук. Хората, кои са с високо образование, отиват по света и си търсят там. Търсят работи, за които не са, те са съвсем нещо друго, по специалност и така нататък обаче.
тук е сигурно трудно да се намери работа. Да, има много трудности. Казва, че статистиката казва, че хората в Дания са едни от най-щастливите хора на света. Точно ли е това? Да, те са много спокойни и наистина много са щастливи. Да, това е вярно. Живота им е много по-спокоен, уреден е. Просто ние, ако кога си помисля аз, от основното училище, гимназия, всичко, висше образование, всичко това много трудно е при нас. Там много повече държавата мисли за тебе и ти помага да ходиш напред. И едното, кое много ми така ми западна от първия ден почти, когато отидахме, това е, там те гледат какво ти можеш, а не какво не можеш. А тук при нас е обратно. Тук, ако отидеш на една родителска среща на детето си, ще чуеш всичко лошо за него. А там нищо лошо няма, ти кажат. Освен ако не е някакъв проблем, се занимават социалните работници. Това си е вече отделен въпрос. Обаче, те ти казват какво може твоето дете. За да успее системата да оцелее всъщност системата да обстане. Какво Дания предлага на младите? Вероятно, разнообразни неща. Да, те много е различно там. Там са просто работите много, много по-лесни, отколкото тук. Вие в момента работите като шеф-треньор в известен, елитен, така да кажа, атлетически клуб. Казва се Кам Костър, нали? Да, да. А за какъв момента клуб става дума? Вижте какво сега, трябва да ви обясня малко как съм там работил. Вие сте по професия спортен педагог. Да, да, да. И треньор по лека атлетика. Да, втората специалност. Аз съм треньор в Кам Курса, който не е един голям град, но много са загрижени, много отдават за физкултурата, особено за атлетиката. И там е елитния спорт, е нещо, което е на най-високо равнище и дават се и пари, и, нали, доколкото тук при нас малко е, просто трябва да си търси сам спонсорство, така нататък, нали, малко по-трудно става, там е съвсем по-различно. И така че те са доволни и аз също съм доволен. Идваме тук, аз ги миналата година, 2-3 години вече в бар идваме тук на подготовки. Тази 2013 година пак ще съм с тях в този път в Сплит с Бланка Влашич и тия сме се говорили да дойдеме там на тренировки. Има ли талантливи спортисти, млади хора? Има. Има, но те, как да ти кажа, те малко е по-трудно. При нас, примерно, или си добър, или изгаряш. Аз го викам, това изгаряш като пирон. А докато там при тех не е. Те са по-спокойно. Успее, не успее. Така просто е много по-различно и в този смисъл. Спорта. Сега ни разкажете за вашите постижения в сферата на спорта в Дания. Да. Югославия някогашна? Да, в Дания сега имаме вече момче, което вече 2 години бяга 800 метра и той беше пак сега беше пръв в Европа на 800 метра под 1 минута и 45 секунди бяга. Беше също представител на Дания на Олимпийските игри в Лондон. Андреас Бубе се казва. Царибруджани, дали го знаят, не знам, но ако гледат Diamond Лигата и това, те са го срещали, виждали са го. Имам информация, че и вашия клуб е тази година бил сред най-добрите. Най-добър, нали? Да, той е всъщност най-добрият клуб, защото сме много малки, а пък имаме постижения почти като Копенхаген. Аз им казах, ако имам само толкова хора неталантливи, а просто на брой хора, колкото има един Копенхаген, ние не че сме най-добри в Дания, ще сме най-добри в Европа.
Защото Копенхаген е страшно голема столица, много хора и вече от масата излиза и някакво качество, нали? Докато тук при мен е съвсем различно. Аз ги определям какво могат, какво по най-къс път да дойдат до някакъв си ниво, да представят клуба и държавата и страната. Узнах, че имате големи успехи и с един футболен отбор, който се казва Джердъп, от да, град Нествед. Да, в началото. Да. За какво става дума? Това си е наш отбор, който е от тук. Наш отбор, те живеят там, нали? Вече преди 30-40 години вече съществува клуба. И те бяха в пета дивизия, когато аз ги взех. И за две години ги вкарах в трета дивизия. Бяха. Но после вече, когато трябваше повече да се работи, така нашия менталитет си е балканския такъв и лека по лека те почнаха да бягат от тренировки. Аз им казах, ако така става, аз спирам пръв. Така направиха. Вече, защото трябва си работа. Да не се лъжем. Ако нещо обичаш или ако искаш нещо в някакво постижение, трябва да се отдадеш. Трябва да се работи. Да. Трябва да се работи. Видях по интернет една статия, която пише, че Златко Захаров е като член на атлетическия клуб Работничка Скопие още преди 79-та година станал юношески рекорд на Македония в 10 боя и рекорда още стои, нали? Да, той още е на сила. Разкажи ми за това нещо, за някои зрители, които не знаят за рекорда вашата кариера. Рекорда в момента, да, той е юношески рекорд до 18 години. Аз бях на 18, когато това беше. Това беше 79-та година с спокойния ми преподавател и първ треньор, любимия ми треньор Васил Вацев от Царибрата. С приякора си? Да, мачор. Мачор. Мачор, да. И така с него започнахме първо в Вардар, след това отидахме с Исмаил Мачев зарад него в Работнички и там и направих това. Това постижение в момента тогава беше силно. Днеска да кажеш тия 5500 точки, това не е нещо голямо постижение за един юноша, нали? Запрос. Но пък днеска много малко хора се занимават или децата почти не обичат да спортуват. Много е трудно да ги накараш да спортуват. Те си спортуват на компютъра, играят някои игрици. Да. А не е в сферата на спорта? А не е в сферата на спорта. Златко, тук е акордеона с нас. Да, тук е. Искам сега на живо да чуем нещо накратко, ако може. Вие в момента подготвите един интересен музикален албум. Да. Ако може да чуем нещо на живо, па след това ще... Да, ще се опитам, макар че не знам колко ще успея, но ще се опитам. Да видим какво сега ще чуем. Какво ще произнесе акордеона в предаването с вас специално? Да. Thank you.
Но браво, може би. Добре, Златко, кажете ни сега за музикалния албум, който подготвяте с известни музиканти, нали? Да. От Белград до София. Какъв е това албум? С народни хора? С народни хора, да. Български и сръбски и български. И нещо ще има румънско или влашко, как? Как искате да го кажем? С кои музиканти свирите на албума? Еми с известни музиканти, защото по-лесно ми е с такива професионалисти да работя, вече се знае за какво става дума, значи те ме разбират какво искам. И направо започваме, примерно като отида в студио някое. За 15 минути сме готови, защото аз два пъти или три пъти повторя, нали, ако има, както сега направих една дребна грешка и файл, повторя го още една пъти или два пъти, най-вече три пъти и вече сме готови. Няма нужда да се връщаме 10 пъти, да правиме там колена и след това да правиме... Нали, тук става просто веднага с тех. Затова съм при тех. Защото си професионалисти. Значи това дума за български мелос, да. Сръбски, да. Шопски... Да, и мелос, който плашки. При нас вече не може да се чуе. Примерно сега тая новата музика, къде аз и тая новата музика я правя, но не ми е удоволствието, когато я свира и изпълнявам, нали? И затова тия работи, които ги свира, са така по... Това е музика, която изчезва, според мен. А това е правата музика, това е музиката, къде отличава нашите... Краища тук Балканите. И Балканите, и Сърбия, и България, и така нататък. Нали? Нема турцизъм, нема такива ориентални музики. Значи наша си музика. Музика, просто, да. Автентична музика. Ако е сръбска, трябва да е сръбско. Ако е българска. Ако е българска, трябва да е. И така, труда се да го правя точно като тех. И музиканите са известни, и това са Ангел Димитров. Да. Солист на оркестра за народна музика при Българското национално радио и ансамбъл на Петър Алчев. Така е, свири сега в момента само с Петър Алчев. Постоянно са в чужбина. Живеят от това хората. Много са и Бранислав Бане Васич. Да, с него... Още известен как координатор. Да. Сега с него направих точно на 31 декември, преди 3-4 дни, не? Направихме тук две парчета, които бяха тук, кога се видяхме първи път с тебе в октомври. Сега вече ги свършихме на готови са. Тук има две парчета при нас в студиото. Да. Ще чуем ли едно от парчета? Може. Кое? Хоро? Което искате, може да ги чуем. Двете, те са хубави сръбски хора. Едно може от тях, как? Да, това е от Божинович, Слободан Божинович. Нали, от Влашка крайна там отбор. И той, за съжаление, той почина преди 5-6 години, 7 месеца, не знам колко. Е, сега да го чуваме премиерно предаването с вас. Да, това е премиерно. Лагана Шумадия. Нека да го чуем. Да.
Уважаеми зрители, гост в предаването с вас е Златко Захаров. Току-що чухме Лагана двойка, така се казва хорото, нали? Да, Лагана двойка от Божинович, Лободан Божинович. Златко, преди въпроса за една ваша страст на вашето семейство, на вас и на съпруга ви, ловувате ли в Дания? Знам, че бяхте и тук страстен ловец. Да. Ловувате ли в Дания? Ловувам не толкова, колкото тук имах време, но всеки случай ловувам. Взех си нов автоматичен голям машина, страшна, италианска. Берета и ловжиска пушка, нали? Различава ли се лова в сравнение с Сърбия? Много се различава. В кой смисъл? Какъв смисъл? Тук ловуваме като хуните, а там всичко е за удоволствие. Да, там за удоволствие. В интервюто за Братство ми казах, че пътуванията са най-голямата ви страст. Така? Така е, верно. Верно, това е на нас. Разкажете ми за това. Ми обичаме да ходим по света. Обичаме много да разглеждаме различни страни и всеки път, когато се върнем, така получава човек нови вдъхновения, нали? енергия и така. Пътуванията са много, много голяма работа. Кои страни най-много ви впечатлиха? Ох, Петре, има много хубави страни. Света е много, много различен, много хубав свет. Но сега не знам какво да ви кажа. Просто Дубай много ми хареса. Много силно съм впечатлен от Нью-Йорк, от Санкт-Петербург. Има много. Има ли някоя страна, туристическа дестинация, за която мечтаете? Да, има много. Много. Зачитали сме много още страни, където искаме да ходиме и сигурно ще ги, ако Бог дава здраве, нищо повече от това не искаме. Пак така само искаме да ни остане не по-добре. Ще стигнем сигурно да обиколим още страни по света. Докато бяхте постоянно в Царипет, в Димитрад, ви бяхте добър производител на вино. Да, имаше сега в Дания, да. Един период, сега там не може да правиме вино дома сами, си го купуваме. И така, ама има хубави вина. За щастие там може да се опитат вина, страшно хубави. И нали, има си такива примерно дни, когато човек си заплатиш си примерно 350 крони, това е около 50 евро. И вече 5-6 часа можеш да пробваш различни вина, различни сорти, да ти обясняват откъде идват, как се правят, с какво е, що е мезено и всичко тук за тия пари. И минаваш и така вече имаш така хубав, така тия енолозите много са конкретни, точно знаят кое е, какво е вино и наистина като ти го кажа така, това е наистина верна, така и така. Купуваме хубави вина. И сега, когато се направи някакъв резюме, липсва ли ви Царибрат? Липсва ни, защото тук ние сме си от тук и все пак не мога да кажа, че не ми липсва, ще ти излъжа, ако кажа това, но нарочно приятелите, така някои ни липсват и роднини, и така близки. Това е съвсем нормално. Ще завърнете ли отново? Какви са ви плановете? Ми ще се завърнем, ние не сме си отишли никога от тук, ние в момента само живееме в Дания. А до кога ще живееме? Пак Господа ни отгоре знае кога ще се приберем. А смятате ли, че успяхте в живота? Един конкретен въпрос. Когато всичко се събере, значи децата, да, спругата, успехите на... Да, според мен, да, да, да. Това е най-важно, здравето и всичко. И човек вече за другото, както иде, некога повече, некога по-малко. Парите са пак относителна работа. Не са пряки в отношение на щастието, нали, парите, но все пак са важни, нали. Икономически там сме добре и... Но става въпрос друго. Аз съм много доволен от самия себе и от нашата фамилия, моята фамилия, че успяхме в една страна, западна страна, нали, къде
къде е много трудно да се успее като някакъв специалист или като някакъв с висше образование или с диплома и така нататък. И това ми е просто така едно от най-големите успехи ми в живота, че се доказахме в този капиталистическия свят. Че струваме нещо. И че има хора и тук, които знаят нещо. Зад което за край нашето предаване, какво ще чуем от новия албум? Какво остана да чуем сега? Ще чуем едно пак старо, около 30 години. Това е Петър Перагула, твой именяк, свирил. И той почина преди 5-7 години. И това е също едно хубаво парче, което съм го правил сега тук в Белград. Нека да го чуем и благодаря за участието в предаването с вас. Хубаво и на вас. Уважаеми зрители, гост в предаването с вас беше Златко Захаров, спортен педагог, известен сребърски спортист и много добър акорденист. Останете и понатък с нашата програма и приятна вечер ви желая.